Какви са решенията от редовното заседание на Общински съвет Стара Загора? Доцент Добри Ярков е новият ректор на Тракийски университет. От следващата година стартира програмата Лайф в града на Липите. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Последното за ноември месец заседание на местният парламент в Стара Загора събра в дневния си ред общо 43 предложения. Вижте част от тях. Съветниците приеха на първо четене наредба за организацията и дейността на клубовете на пенсионера. Тя ще създаде правила, по които те ще функционират по-добре и ще бъдат максимално полезни места за срещи на хората от третата възраст. Учредено бе безвъзмездно ползване на имоти за срок от 5 години на две сдружения с нестопанска цел – спортен клуб по културизъм Кобра и шахматен клуб Траяна. Подкрепени бяха и таксиметровият превоз на пътници на територията на общината и определянето на броя, местонахождението и сигнализирането на таксиметровите стоянки. Общинските съветници избраха 5 представители на Общинския съвет състава на комисията по член 6 от правилника за финансово подпомагане на процедури и дейности по асистирана репродукция на съпрузи и лица, живеещи на съпружески начала на територията на общината. Това ще бъдат Тунджай Юстурк, Боян Бабанов, Стефан Анков, Искра Михайлова и Кирил Георгиев. Част от комисията по член 11 алинея 1 от наредбата за реда и условията за управление и разпореждане с общински жилищни имоти ще бъдат Валентина Бонева, Иванка Михайлова, Митко Маринов, Юсни Ибрям и Янко Янков. Заседанието на съветниците днес започна с минута мълчание в памет на легендарния български актьор Стефан Данаилов. В началото на сесията общинският съветник Никола Чакалов от групата на ВМРО изчете декларация по повод 100 години от подписването на Ньойския договор. Следващото заседание на съветниците ще бъде на 19 декември от 9 часа. Общинският съвет с пълно мнозинство осигури устойчивост на проект паркоустрояване, благоустрояване и подобряване на физическата среда на станционната градина в Стара Загора. Проектът е на стойност 4 милиона лева, които са безвъзмездно финансиране по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020. Общинският съвет с пълно мнозинство осигури устойчивост на проект паркоустрояване, благоустрояване и подобряване на физическата среда на станционна градина. Проектът е на стойност 4 милиона лева, които са безвъзмездно финансиране по оперативна програма Региони в растеж. Целта му е създаване на естетична градска жизнена среда, допринасяща за по-високо качество на живот и създаваща предпоставки за ускорено социално-икономическо развитие и по-високо ниво на инвестиции. Проектът е на стойност 4 милиона лева, които са безвъзмездно финансиране. От думите на ресорния заместник кмет на Стара Загора Йордан Николов стана ясно, че се работи и по подобряване на сигурността на гражданите с оглед сигналите за набези в тъмната част на денонощието в парка. Проектът паркоустрояване, благоустрояване и подобряване на физическата среда на станционна градина включва реорганизация и изцяло подновяване на алейната мрежа, оформяне на паркови зони, наситени със спортни функции, монтиране на съвременни спортни съоръжения, изграждане на велопарк с велоатракции, площадка за ролери и скейтборд, запазване и консервиране на съществуващата растителност, проектиране на детски площадки в крак със съвременните тенденции, въжени съоръжения, съчетаващи разнообразни функции, проектиране и изграждане на нова наземна обществена тоалетна, паркова мебел с модерна съвременна визия, изграждане и на сух фонтан. Станционната градина е създадена през периода 1898-1912 година на площ от близо 53 декара. Централната алея е композиционна ос на градината. Тя се явява продължение на втората по значимост улица в Стара Загора, митрополит Методий Кусев. В южна посока тя завършва в Гаровия площад. В градината е изграден градски стадион за колоездене, който бе даден на концесия през 2007 година от Общинския съвет и
и се стопанисва от настоящия общински съветник Дамян Георгиев. Още новини от сесията днес. Очаквано общинските съветници отхвърлиха предложението на частно лице за закупуване на сградата на бившето кино Вапцаров в станционната градина. Предложението за закупуване на частният имот бе входирано на 11 ноември за сумата от 180 000 евро. Как премина гласуването? Съгласно документ за собственост на продавача, имотите представляват обособени части от сграда бивш дом на културата на железничарите, представляващи южното крило, включващо театър с подход към него, салон със сцена, сутерен и триетажно тяло към тях с застроена площ от 832 квадратни метра и разгърната застроена площ 2125 квадратни метра. Орфей ЕОД, представлявано от управителя Матеос Брулис, предлага община Стара Загора да закупи горе посочените недвижими имоти на цена в размер на 180 000 евро. Условията, които продавача поставя за закупуване на имотите, са следните. Купувачът плаща всички разходи по сделката. Плащането на продажната цена се извършва на 4 вноски за период от 16 месеца от сключване на договора. 48 общински съветници участваха в гласуването, от които 38 отхвърлиха предложението за закупуване на имота, петима бяха против и петима гласуваха въздържал се. Само общинският съветник от политическа партия Възреждане Искра Михайлова изложи своите мотиви, с които изрази съмнение в ползата от отхвърлянето на предложението. Това е една сграда с история, с интересна архитектура и особено предвид това, че тя е разположена на място, на което предстои реконструкция от две посоки, като ЖП гара и станционна градина. Може би ми се струва много прибързано по този начин да се гледа решението дали да бъде закупена или не. Сигурна съм, че трябва да се направи по-задълбочен анализ. Наясно съм, че сградата е в окаяно състояние и че това ще изисква сериозна инвестиция като евентуален ремонт и не само. Ние на Комисията по култура обсъждахме това, но на Комисията по култура ние го обсъждахме, тъй като тази информация при нас дойде 5 минути след като вече бяхме влезли на комисия поради сега по-кратките срокове, в които работим. Така че тогава аз дори не бях запозната точно за какво става въпрос, както и всички колеги от комисията. Не зная пред другите комисии кога е влезнало предложението, но смятам, че е изключително прибързано решение, най-малкото защото цената, на която се предлага 180 000 евро. За сравнение, парцел в квартал Железник с 500 квадратни метра, на който няма нищо, е 12 000 евро. Има такава пазарна цена. Пак казвам, благодатната околна среда и според мен също така, тъй като тя носи историческа стойност и сантиментална стойност за жителите на Стара Загора, смятам, че трябва да има по-широко обществено обсъждане за това какво решение ще вземе общината за закупуването на тази сграда. Според председателя на най-голямата група в Общинския съвет на ГЕРБ, Диан Димитров, състоянието на имота не предполага гласуването на подобна сума. Състоянието, в което се намира тази сграда, цената е силно надценена. Говорим за 352 000 лева от общинския бюджет да бъдат дадени реално за една руина в момента, в каквато е тя. Не знам дали въобще чисто конструктивно тази сграда може да се съхрани или ще се наложи да се изгражда нещо абсолютно ново там, което отново е свързано с допълнителен финансов ресурс. Ако в последващ етап има ново предложение, което е свързано с значителна корекция на цената надолу, ние като група сме склонни да преразгледаме това наше решение. Но към настоящия момент, според нас, цената е силно надценена и смятам, че този значителен финансов ресурс може да се насочи към нещо, което в по-обозримо бъдеще можем да видим резултата от него. Демократична България и ВМРО също отхвърлиха предложението. Тук говорим за постройките, земята под самите постройки е собственост на община Стара Загора и смятам, че като председател на Комисията по общинска собственост не трябва да правим тази инвестиция, тъй като сградите са в окаяно състояние. А относно историческата стойност, аз се срамувам от тази история, която имала преди 1989 година тази сграда, затова че смятам, че дори историческа стойност няма.
Това, което реално притеснява обаче една част от гражданите, че ако общината не е новият собственик на сградата, то какви ще са намеренията на този, който я придобие? Предвид реновираното пространство, което ще има като околна среда, съдбата на кино Вапцаров е повече от любопитна. Припомняме, предстои обновяването на ЖП гарата, строена през 1982 година, както и станционната градина в Стара Загора на стойност над 4 милиона лева. След балотаж, Общото събрание на Тракийския университет избра доцент Добри Ярков от Ветеринарно-медицинския факултет за ректор на Висшето учебно заведение. В началото на избора от 322 бюлетини в избирателните урни, 12 бяха недействителни, а най-солидна подкрепа тогава получи доцент Добри Ярков. За него гласуваха 143 от делегатите. Втори с 96 гласа бе професор Наско Василев, заместник ректор по административната и стопанска дейност на университета. Трета с 71 гласа остана професор Майя Гълъбова, декан на медицинския факултет. След балотажа доцент Ярков получи 177 гласа, а професор Наско Василев 108. Изборът беше таен, в него имаха право да участват 367 членове на Общото събрание на Тракийския университет. До година стартира програма за подмяна на печките на твърдо гориво с котли на пелети или газ в Стара Загора. Подробностите. Кръгла маса събра представители на институции и граждани за обсъждане на подробностите за преход към алтернативни форми за отопление на домакинствата в Стара Загора. По време на нея стана ясно, че отварянето на кандидатстването ще се случи през януари месец 2020 година. Този проект е изключително важен за нашата община. Радвам се, че успяхме да се включим в него, защото темата за атмосферния въздух през последните години в Стара Загора, а не само през последните, от много години е основна тема на разговор на старозагорци. Направихме много за подобряване качеството на атмосферния въздух. Но в тази програма, която се включихме, е добре дошла, защото продължаваме напред и имаме възможност да заменим отоплителните уреди на много граждани, на над 1000 семейства, които са на твърдо гориво, на дърва и въглища, с модерни такива котлета, които са с европейски изисквания. Разяснение по условията за кандидатстване, както и необходимите документи, представи главният експерт от отдел екология и координатор на проекта Маргарита Георгиева. Каква ни е количествената цел по този проект? Да спестим общо за 6 общини в резултат на замяната на старите отоплителни уреди на реално на 158 тона за година фини прахови частици. Дела на община Стара Загора от тези 158 тона е 15,6 тона на година. Целевият брой домакинства, които ще участват в подмяната на тези уреди за Стара Загора, е 1037 и предвидения финансов ресурс в бюджета на проекта за подмяна на старите отоплителни уреди е 2 119 337 лева. Предвидените финансови средства за подмяна на старите отоплителни уреди на домакинствата в Стара Загора са в размер на над 2 милиона лева. Съфинансирането от Европейската комисия е 60%. Юбилейна награда 10 години партньорство за социална отговорност получи Община Стара Загора от Националния алианс за социална отговорност. Тя се присъжда за активно социално отговорни политики и цялостен принос за социалното развитие на България. Отличието получи заместник кметът Йордан Николов, който благодари за високата оценка на общината от името на кмета Живко Тодоров. Наградата бе връчена от Георги Георгиев, председател на НАСО, по време на общинската сесия днес. В зала 2 на община Стара Загора се проведе регионална среща на представители на социални услуги и на социално отговорни работодатели. В нея участваха представители на социални услуги, на работодатели и на институции, които имат отношение към хората с увреждания. Благодаря, че се отзовахте на покана, защото проблемите за социалната отговорност на работодателите са важни, заяви доктор Антония Тодорова, началник на отдел
здравеопазване и социални дейности в община Стара Загора. С колегите работим прекрасно. Поздравления за наградата на община Стара Загора. Тук има добри практики и условия да се надгражда и да се развива постигнатото, сподели Георги Георгиев. Той представи проекта «Партньорство за по-добър живот», чиято идея е да се изгради активно партньорство в социалната сфера, внасяне на европейски опит и популяризиране на българския за осигуряване на по-добро качество на живота у нас за хората, които имат нужда. Според Георгиев, развитието на социалните услуги в България е една от успешно развиващите се сфери, но като контрапункт стои въпросът за заетостта на хората с увреждания. По данни на НАСА, у нас има 1,4 милиона хора с увреждания. От тях 840 хиляди са в трудоспособна възраст, 99 хиляди работят на отворения пазар на труда и 1000 са в специализирани предприятия. Бяха представени различните форми на подкрепа, които обаче са недостатъчни. Има нужда от нов подход и нови решения. Необходимо е обединение на всички, които имат отношение към този сектор. От НАСО предлагат създаването на две национални мрежи. Едната да е на социалните услуги, втората на социално отговорните работодатели. Участниците в срещата дискутираха и възможностите за партньорство между работодатели, социални услуги, местни държавни власти и всички заинтересовани страни за подкрепа и включване на хора с увреждания. Празниците наближават, а с тях и почивните дни. Как ще почиваме по Коледа и Нова година? Вижте! Празниците наближават, а с тях и почивните дни. Как ще почиваме по Коледа и Нова година? На по-дълга почивка ще се отдадем по Коледа. Тогава се събират общо 3 почивни дни в средата на седмицата, които започват от вторник, 24 декември, когато е бъдни вечер. Почиваме и на 25 декември, когато е Коледа, и на следващия ден след нея, на 26 декември. Хубавото е, че след това ще работим само един ден в петък, след което ще се насладим на уикенда. Тези, които имат възможност да се вземат отпуска за 2 дни, ще се насладят на цяла седмица за коледните празници. За Нова година обаче ще почиваме само един ден, на 1 януари, защото 30 и 31 декември са работни дни и се падат понеделник и вторник. Спортът, баскет дамите на Монтана победиха Берое с 65 на 56 в двубой от Адриатическата лига. Поражението е първо за отбора от Стара Загора в турнира. Монтана победи с 65 на 56 у дома Берое в двубой от Адриатическата лига по баскетбол при жените. След тази среща активът на двата български отбора е от 6 победи и 1 поражение, а преди изиграването на останалите срещи те са на първо и второ място в класирането. Поражението е първо за отбора от Стара Загора в турнира. Монтанки контролираха развоя на събитията на полето в 3 от частите. На почивката домакините водиха с 39 на 29, а преди последната четвърт авансът на Монтана се покачи на 13 точки. Това се оказа решаващо за крайния изход от срещата. Димана Георгиева завърши с дабл-дабл за победителките, 23 точки и 13 борби. Нейната съотборничка Матея Тавич добави още 13 точки. Челси Ли реализира 19 точки и овладя 13 борби за Берое, докато Адиджат Адамс финишира с 14 точки и 10 борби. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Спокойна вечер от мен!